και στον χρόνο. Ο κύριος Κάλφιν, πιστεύω να σας ακολουθήσει. 1 λεπτό παρακαλώ. Thank you very much, Madam Chair, Mr. Commissioner. I'll speak in Bulgarian. Бих искал да поздравя докладчика за много задълбочената работа по този доклад. Ние неведнъж сме доказали, че парламентът е институция, която проявява особено внимание по отношение на начина, по който се изразходват средствата на европейските данъкоплатци. Много колеги повдигнаха въпроси и аз също искам да се присъединя към настояването комисията да приеме много по-ясни методологични правила за методологията, по която се отчитат страните членки. Тъй като смесването на понятия злоупотреби, грешки, даже се появява категорията съмнения за злоупотреби, създават статистика, по която не могат да се взимат ясни решения в парламента. Подкрепям и онези части от доклада, в които насърчават комисията да въведе много по-ясни правила за национална отчетност, които да включват национални декларации, надлежно одитирани, които се изискват от страните членки и те трябва да вземат автоматично мерки за отстраняване на недостатъците. Благодаря. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Κάλφιν. Και εσείς ακριβείς στον χρόνο. Τώρα ερχόμαστε στο Catch the Eye. Έχουν ζητήσει το λόγο 3 συνάδελφοι. Η κυρία Μπασέσκου καταρχάς. 1 λεπτό παρακαλώ. Mulțumesc, doamnă președintă. Criminalitatea economico-financiară trebuie redusă în fiecare stat membru. Sume mari din fondurile UE